Моя грешка. Тук има някаква грешка. Видях каква е грешката. Грешката е поправена. Така. Тук малко нещата се разгубиха, ама това хич ни пука. Хич да ни пука, това не ни е проблем. Слагаме го ето по този начин и ето, имаме двигател за BMW E30 трета серия M3 Sport Evolution 2 от 1910 година. Той е готов. Ако погледнете малко по-надолу, може да видите недовършения макет от Лего. Малко съм зле с редът, затова чака в края на клипа, точно в края на втората част ще кажа, че има продуктово позициониране и всякакви случайни прилики с случайни случаи, случайни действащи лица е случайна. Край.